Настилката, която полагаме в момента, е тип микросърфейсинг. Както ще видите, тя се полага изключително бързо, защото машината полага с 50 метра в минута, което е 3 км в час. Това я прави високо ефективна и както можете да видите, след 20 минути движението вече може да тръгне по нея, което не затруднява по никакъв начин трафика. Въпросът обаче е в подготовката на пътната основа, защото такива големи неравности и деформации по пътя следва да бъдат изкърпани предварително, което отнема повече време, отколкото самото полагане на тънката настилка. Съответно, пукнатините, които са от порядъка на 3 до 5 мм, следва да бъдат запълнени с подходяща полимер битумна паста. Платното трябва да бъде добре почистено, защото инак емулсията ще бъде попита от мърсотиите и прахта, които са част от асфалтовата настилка, и няма да имаме добра връзка между ново положения пласт. Както виждате, също така сме облепили и ревизионните и дъждоприемните шахти, за да можем да ги предпазиме от асфалтовата настилка. След полагането на двата пласта, тези предпазни картони ще бъдат премахнати и няма да имаме вероятност да запушиме билото улична шахта, дъждовна шахта или ревизионна такава.